Народното събрание. Първо искам да ви кажа следното нещо. Това, което се случи вчера, нормално ли? Да бъдат бити полицаи. А това, което се случва да бъдат бити полицаи. Да бъдат бити полицаи. Да бъдат болници. На предишния протест умря полицай. Заради глупостите на Пандов и на ППДБ. Това ли е демокрацията? Да се гонят, да се гонят, да се гонят, да се гонят депутати по кабинетите, да бъдат притеснявани, да им кажат слезте долу. Връщаме Народния съд ли? Това ли искат? Искат ли да блокирам парламента всеки ден и да ги викам долу? С моите симпатизанти, аз нямам по-малко симпатизанти. Вижте, нямат право партии да влизат по кабинетите, да търсят хора и да казват елате долу пред Народния съд. Няма такъв съд. Друга година няма да им се случи на наследниците на Комунистическата партия. И аз съм гарант за това. Има демокрация? Ще има. Никой няма да вземе властта през улицата. Всичко, което е социално за хората, ще бъде защитено. И ДПС ново начало ще го устои. Ще кажа, че няма да има Народен съд.